за центъра. Значи той беше отворен горе-долу след големите протести, които бяха тук във Варна. И може да се каже, че това е един креативен начин да изразим нашия протест чрез нещо различно от долу, оставка и някакви такива мафия. Направихме си наша мафия. И идеята на центъра беше точно това, да създадем едно свободно пространство в града, в което всеки да може да изрази своите умения, да твори, защото ние вярваме, че изкуството не трябва да бъде ограничавано в рамки, не трябва да бъде свързано с, ако щете, с едрия бизнес, с държавата и с всякакви такива ограничения. Именно за това избрахме този формат на центъра. Центъра е абсолютно самоиздържащ се, т.е. ние не сме НПО, не сме фондация или някакъв друг вид формална организация, ние сме абсолютно неформални. Ние сме една група приятели, които се събираме тук. И тази група се разширява все повече и повече и виждате резултата. Това странно място, което всеки остава по нещо от себе си. И ние вярваме, че това е правилният начин да се вършат нещата. Не само в сферата на изкуството, но и в сферата на политиката, ако щете в сферата на икономиката. Тук се водят много сериозни дискусии, лекции, дебати на тема изобщо България, съдбата на града и на държавата. И мислим, че по този начин успяваме, като сме независими от бизнеса и от държавата, да генерираме някакви прогресивни идеи.